Лотофаник. Здравейте, YouTube, здравей, Лотофаник. Аз не едва и това, което днес ще видите, е една моя кандидатурка за private сервера KibiCraft. Извинявам се за лекия лак, но това е от 3D Tech черпака, с който съм. Сега ще видите моята кандидатурка. Надявам се, Ник, много да ти хареса. Ето това тук е един кораб, тук е капитана. Имаме един скелет. Това е от 3D Tech черпака лекия лак. Ето го капитана с страшна маска. Има карта до него. Той ни гледа. Така. Тук имаме хора, които са застанали, нали, от екипажа. Такива, където си бъбрят. А идеята всъщност на ето този... Опс, това грешка. Идеята всъщност на ето това е, че то е една голяма лампа, която представлява енергията на кораба. Нека да слезем надолу. Долу няма никой. Ето това тук е каютата на екипажа. Тук имаме хранилище за храната. Така, нека да се качим нагоре. Всъщност да се покатерим най-нагоре. Ще литна до там. Ето, тук имаме още един човек наблюдаващ и пиратско знаме. И като продължим насам по пътя, извинявам се за секунда, ще паузна. Върнах се. А ето това тук е едно риболовно място. Ето тук имаме човек, който държи въдица. Нали, отива за риба. И имаме скрит чест тук, в който си слагаме рибата. Да, тук отцветяват бороните. Тук от 3D Texture пак има мидичка. Като продължим насам, виждаме големия град, който не е чак толкова голям. И има рицари, които го пазят мощен. Секунда да махна дъжда. Готово. И виждаме ето тези рицари, които пазят града. Като продължим наляво, тук имаме малко краса, в която просто съм красива за малко. И това е една къща, която направих. Сега ще ви я покажа. Всъщност тази кандидатурка я бях направила доста отдавна. Още миналия път, когато рестартвахте World на KibiCraft. Но просто не я пратих. Така, и ето това е мястото. Тук мисля, че има някакъв бъг в текстурите, но някои от нещата не са 3D, като тази ваза. И ето е къщата отвътре. Сложила съм една масичка с цветенца. Това е малка къща, просто за украс общо взето. Опс, да, окей. Като продължим насам, в средата на градчето има кладенче. Опс, извинявам се за малки лак. Който е леко мухлясан надолу, ми ще виждате, доста яко се получи. Насам има кула, която се наблюдава надалече. Ето тук този човек се е загубил и носи компас. Имаме мивки, в които можем да пием вода или да се топим в тях. Кулата първоначално мислех да е часовникова, но реших да оставя ето така. Доста добре мисля, че стана. Нека да продължим към ето тази къща. Тук. Мисля, че и тя не е лоша. Тя е Survival House. Ето имаме енчантнати брони, Enchanting Table и обикновена броня. Имаме легло и самата къща не е лоша. Тук отгоре мисля, че тавана се получи много добре. Ето тук имаме и скрити крафтинг тейбъли. Нека да продължим. Тук имаме един, който се връща на майнва. А ето тази къща тук следва. Тя е Medieval House, такава викингска. Мисля, че не стана лоша. Нека да влезнем. Ето тук така.
ето мястото отвътре как е. Тя е такава мъничка къща за украса. Да излезна от тук. И насам има един, който иска да си обере градината. Ето тук как изглежда всичко. Аз се казвам Неда Рангелова. Най-вероятно YouTube знае, но за ник не знам. Най-вероятно той не знае. Казвам се Неда. На 12 и нещо съм. И всъщност не знам какво друго трябва да казвам. От София съм. Мисля, че около вас имаше... Мисля, че в сървъра имаше деца, които са на 12-13 години. Не знам, ако греша, се извинявам много. И мисля, че имам шанс да влезна, защото място, което построих, не е лошо. Да, командата, с която да направите рицарите с армор стендовете с ръцете, сега ще ви я направя. Ето я, Summon Armor Stand. Изписвате го ето това и може да го направите и Invisible. Мисля, че ето така. Да. Той не се е вижда, но сега ще се пусна на Game Mode 3. И ще го видите. Ето го невидимия. Така. И общо взето това е от мен. Аз съм Неда БГ. С купен Майнкрафт съм. Надявам се много да ме приемете, защото страшно ми се играе в такъв сървър. И това беше от мен. Довиждане.